Здравейт, скъпи мои! Почти всеки преминава през раздяла в даден момент от живота си. И сърдечната болка, която съпътства това, е изключително болезнена. В днешното видео ще споделя някои мисли, които ще ви помогнат да разберете по-добре себе си. Какво се случва след раздялата и какво да направите, за да излекувате разбитото си сърце в психологически план. Аз съм Ваня, работя като приложен психолог. Благодаря ви, че сте на моя канал. Абонирайте се, ако ви харесва, разгледайте книжките ми и ако желаете онлайн консултация, телефончето ми е в описанието на клипа. Психологическата причина раздялата да е толкова болезнена е, че тя предизвиква натрупване на болка на много различни нива. Всички наши емоционални и психологически потребности са силно засегнати от раздялата. Нуждата ни от връзки, нуждата ни от автономност, нуждата ни от самочувствие и нуждата ни от удоволствие са наранени. Потребността ни от връзка е наранена, защото губим един от най-важните хора в живота си. Потребността ни от удоволствие е наранена, защото загубата в никакъв случай не е приятна. Потребността ни от автономност е наранена, защото когато партньорът ни се раздели с нас, това е решение, което не сме взели ние. Не е нещо, което можем да контролираме, а е нещо, което сме форсирани да приемем. И накрая, потребността ни да се чувстваме добре в кожата си, самочувствието ни е наранено, защото разделите често повдигат въпроси като: защо? Какво направих погрешно? Защо не бях достатъчно добър за теб? Положението ни никак не е розово и точно за това трябва да го обработим и излекуваме. Следващата стъпка е да ви разкрия някои тактики за самоуправление, които могат да ви помогнат да се справите с раздялата. Раздялата преобръща света ви с главата надолу и изцелението е свързано с това да обърнете света си отново с главата нагоре. Да почувствате земята под краката си. Отново да откриете смисъл в живота си и да развиете визия за бъдещето си, която ви изпълва с надежда и вълнение. За да преодолеете раздялата, трябва бавно да се освободите от старата връзка и да създадете вътрешно пространство за новия си живот. Първото нещо, което изоставеният човек иска да знае, е защо се е случило така. Понякога бившият предлага обяснение, понякога не го прави. Понякога обяснението е разбираемо, понякога не. Няма значение какво е казал или не е казал бившия ви. Вие трябва да се справите с тази раздяла. Били сте част от връзката. Били сте свидетели на случилото се. Доверете се на собственото си възприятие. То ще ви даде всички отговори, от които се нуждаете, при условие, че сте готови да бъдете честни с себе си. Върнете се назад в съзнанието си и анализирайте какво е допринесъл бившият ви за връзката, за проблемите във връзката и за самата раздяла. След това се замислете какво сте допринесли вие. Бъдете много конкретни относно индивидуалния си принос и след това анализирайте комбинираната динамика между двамата. Този анализ ще ви помогне да разберете върху какво искате да работите за бъдещите си взаимоотношения и кои части от динамиката са били извън вашата сфера на контрол и влияние. Това е важно, за да можете да се освобождавате все повече и повече. Трябва да разграничите приноса на партньора ви за раздялата от вашата собствена вина. Осъзнайте, че има области от връзката, които са напълно извън вашата сфера на контрол и влияние. Области, които са изцяло контролирани от бившия ви партньор. Това са областите, които не бихте могли да промените, дори да сте стояли през цялото време на челна стойка. Какво се намира в тези области? Проблеми с привързаността на бившия ви партньор. Основни вярвания за взаимоотношенията. Необработени минали рани. Нестабилно самочувствие. Стратегии за самодостатъчност. Трудности за свързване с собствените му емоции. Лоши психологически модели за подражание. Всички тези фактори са оказали голямо влияние върху връзката и раздялата, но върху никой от тях вие не сте могли да окажете влияние. Ако си позволите да се примирите с тези факти, може да почувствате, че нещо умира във вас и това, което трябва да умре, е надеждата да се съберете отново. И това е добре. Тази надежда трябва да умре, за да можете да продължите с живота си. Ако се придържате към тази надежда, психиката ви ще бъде мотивирана да надценява влиянието ви върху ситуацията и върху вашата отговорност за раздялата. Психиката ви ще се опитва да ви накара да вярвате, че вие сте отговорни за раздялата. Ако това беше истина, щяхте просто да щракнете с пръсти и да си върнете бившия. И част от вас наистина иска да вярва в тази идея.
Но това вярване е вредно за самочувствието ви. Ако мислите, че раздялата е 100% по ваша вина, ще търсите причините само в себе си. Ще се обсебите от въпроси като: какво не е наред с мен? Защо не съм обичана? Ще се хиперфокусирате върху вашите провали и неадекватност, които са въображаеми или реални. Ако продължавате с въпросите: какво направих погрешно? Не съм ли достоен за любов? Това ще ви тласне към срам, тревожност и лошо настроение. Ако продължавате да си задавате тези въпроси, значи се надявате и се опитвате да се съберете отново с бившия си, а под това желание често се крият проблеми с самочувствието ви, които се опитвате да излекувате, като се докажете пред бившия си и го върнете обратно. Но това няма как да работи. Не можете да изградите самочувствие, като си върнете бившия. Част от вашия рационален ум може да погледне честно бившия ви партньор и да спре да го идеализира. Това не означава да го намразите или да го обезценявате, а да отворите очите си за неговите проблеми. Това ще ви помогне да видите, че може би той не е бил човекът на вашите мечти и че може би не сте загубили перфектния партньор. Можете да забележите неща в бившия си, които също са ви привличали и в други хора от миналото ви. И сега осъзнавате, че тези характеристики са червени флагове за взаимоотношенията. Често хората, които имат проблеми с обвързването, имат хиперавтономна и независима аура, която може да изглежда като сила, когато всъщност е маска, под която се крие несигурност. Може да си извадите важни заключения за следващите си избори на партньори, когато си отворите очите за проблемите с бившия си. Последното нещо, което бих искала да ви посъветвам, е да бъдете проактивни. Не стойте в пасивна позиция, чакайки бившия ви партньор да се върне. Бъдете активни. Поставете граници. Помолете го да се изнесе и да върне ключовете. Спрете да го следите в социалните медии. Не му пишете. Най-важната характеристика на психично здравия човек гласи: искам този, който иска мен. Вие невротик ли сте или психично здрав индивид? Създайте яснота за новата си ситуация. Затворете се за всякакви проблясъци на фалшива надежда, които умът ви може да разпръсква. Ако останете пасивни и чакате бившия да се върне, това само ще удължи скръбта ви. Правете неща, които ви носят радост. Общувайте с приятели и семейство. Движете се. Презаредете батериите си сред природата. Дайте си време да се справите. Създайте си ободряващи преживявания, свързани с изкуство, музика, спорт или пътувания. И когато сте готови, започнете да мечтаете за красивото си бъдеще. Когато проблемът за раздялата е 90% в човека срещу вас, вие нищо не можете да направите. Махнете надеждата, че той би се променил точно утре, когато се съберете отново. Има връзки, които се подновяват и минават на много по-добро ново ниво на общуване, но качествената раздяла изисква минимум 6 до 8 месеца отделени един от друг и активно да работите върху проблемите, които сте имали в началото на отношенията. Замислили ли сте се, искате ли да сте с вашия партньор след 20 години? Пишете ми как виждате бъдещето с настоящия си партньор и искате ли да го споделите с друг човек, а не с него. Хубав ден, чао-чао!